представа. Бока дойде, бе. Изчертах игрището, измих се, влязах, измих се, заключих и заминах. Те дойдоха тогава и момчета. Имаше вода към да. Вангел и Митко. Капитан на Ястреб Димитър Трифонов, честита победа с 2 на 0. Благодаря. Кратко коментар ще за срещата. Да вики, ти беше на матча, бе. Кой да ти коментирам тази матча? Няма значение, все пак ти значи, беше на терена. Значи, колко матча се получи, аз не очаквах от вас, че се представя толкова добре, но момчетата са всеки изминал матч напредва. И... Валио не беше влизал в игра дълго време, но пък вкара втори гол. Значи, което... Валио е нашата звезда. Просто ние укрихме за това матч. Както виждаш, дойдоха всички момчета от София, всичките звезди са тук, просто дербито е много голямо. Липсваше само Ивайло Мишев. Ивайло, еми той момчето е заето сега с изпити, ние го не може да го занимаваме. Следващия матч, пък другия Ивайло ще дойде. Единия ще замине, другия ще дойде. Съгласен ли си с мен, че вашия вратар направи много силен матч, Мариан Стоянов? Нашия вратар се представя на ниво, но както видяхте, защита беше перфектна. А за халфовата линия и нападението да не говорим? Аз играя в халфовата линия, просто няма какво да говорим. Продължавате напред, целта е една, първо място. Само напред и само нагоре, да се надяваме, че днеска нашите приятели от Порой са взели нещо от другите ни приятели от Ветрен. И искам само да им пожелавам на тези момчета от Порой и от Ветрен да научакат, защото мачовете ще бъдат много сериозни и да се борят с зъби и ногти. Благодаря ти, успех. Успехи на вас. Мерси.